Филипа минуси и организиран хейт, сори, бати. Да, и на... Не, значи, тебе те банаха заради това, също така е дигал, защото бяхме по повече профил. Организиран хейт? Беше, да, имейла на Боби беше свързан към главния профил на БГЦ, затова главния профил беше банът. А на мене, на Хината, мисля, на тебе, пратиха ли ти предупреждение или не? Не. Е, на мене и на... Кой беше? И на Иво, да. На Иво, да. Мене и на Иво. Ни пратиха предупреждение, ако още един път направиме организиран хейт. Ще получиме бан и някакви такива лайна. Какво ми се прави модератор, аз преди като бях в V-Box-а постоянно репортвах някакви клипове и такива неща, човек, като нещо не е нередно. Да, аз спомням, че в 5-ти клас се събрахме с 10 човека от моя клас и нахейтнахме един клип на един от моя клас, защото дрифтираше в Underground 2. И се, постоянно някакви предложения му писах на модератор и на всички от V-Box-а там да подобрят V-Box-а, лата, никой не ме слушаше, никой нищо не ме отебаваше, лата. Аз като директно направих клип директно за модератора, защото му казах, че това, че ни бана е пълна глупост и такива глупости. И той не ми го изтри този клип, обаче, защото имаше много гледане, имаше някакъв към 10 000 гледане. И той пише долу, еми, какво да ви отговоря? Просто не трябваше да го правите. Организирания хейт е забранен в сайта. Кай, църво, кай пише забранено да дизлайкваш клипа? Като не забранено да дизлайкваш клипа, човек, махни просто дизлайк бутон, и го напредиш в Facebook, бе. Само лайкове да има, сеш. А, няма значение сега, нали? Няма значение кой сме дизлайкнали клип, няма значение защо сме ги дизлайкнали, ние сме ги дизлайкнали, примерно, защото не хареса, да речем. Примерно. Да. В смисъл. Няка, точно, какво е забранено... За 6 дизлайк, 5 бари. Забранено е, забранено е да не харесваш нещо в този сайт. Смисъл, да, тогава просто го махнете сайта. Забранено е да качваш порнография, в същия момент мога да напишеш Bully Bitches, да, и в да намериш някъде се друса. И някакви трапчеталате, някакви деца почти голи по прашки танцуват, човек. А на мене ми правят забележки, че съм псувал по клиповете там модератора, предупреждения за бани таки глупости. Ай, моля се. Аз се радвам, че го вълниха това вече, бато. Те затова са на това държа и купиха нова, защото... Да. Защото бата нищо, човек, защото това. Те знаеха, че е българска работа. Те знаеха, че сме прави, бате, и те затова ни игнорираха, ама накрая разбраха, че ексеш. Техния сайт единствено се държи от накрадени клипчета от YouTube, бате. И какво е, имат един Емил Конрад, дете им качва там някакви... Е, той се качва повече в YouTube, мая. Дете им качва влогове. Ако не беше Будницата, Жокера Бъса, и там още няколко човека, дете имат про, защото качват от... Да, да им накачат клиповете, бате. Да, нямаше да има V-Box. V-Box щеше да е поредния видеоклип BGS с хаштаг едно и такива. Ако не беше, ма реално. И после ако не бехме ние да раздвижиме малко, да нема само крадени клипове и такива глупости, бате. И ако не беше, ма реално. Защото че ние сме пушнали официално авторските клипове там. Бате, всички деца имахме на Minecraft тогава, 12 000 човека. Имаше много пичове, дет правиха някакви такива клипове, как си влогват още от тогава и там си на игри. Ама ние като цяло бяхме първите шибани бокуци, бате, дет правиха геймплей. Кажете ми преди 20 дали има. Аз като почнах да снимам, сигурно бяхме само 10 човека снимахме в цяла България. Аз толкова бяхме, сеш се, Дед Край, Кое звате, Готика, аз ти Боби. Много ако бяхме, сеш се. Да, към 10 чека само, и това в цяла България към 10 чека само преди да снимаме. Преди 2010-та никой не е имал е така си показва гласа на да. Камера, сеш се. Не на камера, ами на клип или нещо. Всички си снимат някакви дичета с песнички, бата. А никой не знаеше просто какво е геймплей коментари, бата. И всеки качваше кандидатури в Сампа Дрифта. О, приемете ме в ДЦБ, много съм от, ето как дрифтирам. С една дума ви вкарахте ренесансовия период. И какво? И ни изгониха, бат. И шо използваш толкова сложни думи? Изгониха, защото направихме промяната, човек. Да. Не знаеш като си емпънг, бе. А сега... Това имаме YouTube, човек. И сме много по-доволни да ви кажем V-Box. Нищо, че не го гледате този клип. Нищо, че... Ти дед посещавате V-Box. Ти дед посещавате V-Box. Знаете, в YouTube сме много по-щастливи, усмихнати сме. Е, да. Само не ми дислайквате Mass Effect, значи разбирам, че това никой не мога е това, бате, ама моля ви се, това е негодно. Да, и нека направим една кампания, нека никой нека да не влиза в V-Box, така направим... иначе нищо не качват. Нека направим една промяна, че иначе искам да оставим V-Box out of business или да нещо. Да умрат в кофите или нещо такова. Просто... А то е защото някой снима ли там още геймплей? Не, това е въпрос. Въпросът е някой влиза ли в V-Box все още. Да, е, смисъл много... влизат хора, влизат много хора, ама просто не такива деца интересуват от геймплей и коментари. Еми да. Защото реално кой още останал в V-Box-а? То реално преди беше така, преди 2 години,
първо трябва да се развиваш в V-бокса и тогава минаш YouTube. Това беше тренда, сещаш, това беше модерно. Аз тогава, сещаш се кога бях... ние напуснахме и това стана. Кога бях на пика си в V-бокс, сещаш се най-много в V-бокс имах 300 абонати в YouTube, бат. Напуснах V-бокс, само бам, 2000! Да, и ние между другото бяхме първите геймери, които да стигнат 1000 посещения на профила и да вземат значки ход. Аз мисля, че бях първия между другото. Ти беше първия, след това взех. Даже хината, направих един клип, дето съм много грозен и благодаря. Хината зе. Между другото Иво зе. Спомням си, даже бях направен клип там на игрището за Даско, бях много грозен на клипа. Благодаря. Да, там с Денис Пенис. Да, е много грозно, да. Денис Пенис. За това не говорим. Да. А като цяло беше много тъпо, бате, не трябваше изобщо да се прави на циган модератора. Той беше само един път. А така, и ти от авата с значка авата взимат пари от рекламки, нали го знаеш? Да. Да, да, те го взимат. И те V-Box, чакай, то имахме макс 100 мегабайта да се аплодва. Ще го увеличим на 200, yes! Уху! И трябва да конвертирам 30 минутния си клип някак към 10 пъти, че мозг, че жалка им сайт, бате. Да. Добре, да, аз спомням, значи първо с кантасия, че с кантасия става по-малко, после с някакъв V-Box конвентър, да. Че после в самия V-Box и... Да. А и между другото да кажа набързо, че имаше някакво такова лапенце, пак за авторските права на V-Box. Имаше някакво лапенце, фен ни беше това, нищо гадно, ама му гледам профил един път, защото постоянно спамеше по клиповете. И беше аплодно мой клип, на Иво клип, на Хината клип, на Зъза клип, братле, беше аплодно. И аз викам окей, значи и репортна го, нали, защото той реално правеше гледане от клип Мой труд, нали, все пак. И тоя модератор какво? Еми един вид нищо не мога да му направиш, защото той просто качва клип. Иначе за какво са ви авторските права, бе? Да, даже се. Значи едно от правилата на V-Box, като качваш клип пише, не качвайте неща, върху които нямате авторски права. Това директно означава V-Box. Това означава, че 90%... Правите каквото си искате, бе. Не, това означава, че 90% от V-Box-а просто клиповете говорят, че просто трябва да се изтрият. Да останат към 100 клипове. Трябва да останат клиповете са ни в баннатите акаунти, бе. Мисъл, трябва да останат абсурд пародията на Наруто, смисъл там. Да, тя трябва да остане и там... на Даниел Петканов. И на този, как беше... Да. И на шайбата с кетчупът. Шайбата с кетчупът. И Том и Джерри пародите трябва да стане. Да. И това трябва да стане. И Майнкрафт Твитър. Това трябва да стане, щом Майнкрафт е много ясно, това трябва на главната страница. Трябва и в избор на редактора, също. Вата е в избор на редактора, вини наймете Лайнарщеничек. А. Там пак какви бокуци. Значи то беше супер мейнстрим, вата. Аз винаги към влез в V-Box-а, аз знаех какво ще има в избор на редактора. Първото ще е или някакъв фриран клип, или някакви футболисти, или нещо за... Или нещо с дрифт там. И нещо с акули свързано. Да, нещо научно популярно. Да, нещо научно популярно. Или нещо за пейзажи, това красиво. Вижте, това момче направи разлика. Някакви такива глупости. Да, и в другия избор на редактора винаги имаше някакви още по-големи простотива. Те, примерно някакви смешни работи. И... В смисъл, този клип си за нещо от сорта, че хейтваме супер много V-Box 7. Ама то си е така явно, то са и... Просто приемете го това като конструктивна критика. Майка ви да. Така, след като, нали, казахте там всички там неща за V-Box 7, които са си верни, какво ще бъде продължението на BG Creatures? Значи има Inside Daily Motion. Аз станам му клипове. Да, яко, а те мога качиш. Daily Motion само един път се опитах да кача клип и дори не се качи нещо и... Аз между другото имам цели три клипа в Daily. Изписа ми, че ще се обработва и така и не се обработи. И не го качих никога, това беше. Аз имах три, аз когато получих значката Cool, сеш се? Значката Cool, рад. Нали пак авторско право, не кради клип, ама ще ти дадеме правото да ембендваш от друг сайт. Така. Нали, получих, значи какво викам, а дай го пробвам това. Нали, някакво качвам клип в Daily Motion, ембендвам го и еми трябва да изчакаме половин ден. Защо? The fuck? Половин ден трябва да чакам, за да се ембендне клип. Сега в момента идва момента да сменим темата за влогърите. Ебе, да говорим за влогърите. Оу. Значи, ако някой влогър гледа този клип в момента, му препоръчвам
да го изключи сега. Или да си вземе салфетки, носни тап, кърпички. Тапи за уши. Тапи за уши. Като цяло да не се занимава в момента с толкова. Просто да не се занимава. Просто изключи клипалата, хори гледай там. Просто да си гледа дейли влога на Матио Санторо. Или да гледа PewDiePie как играе нещо. Най-забавният геймър, разбира се, много як. Най-оригиналният, най-yes. От... Да, да, в момента хейтваме PewDiePie, защото просто има много абонати и всички пишки го харесват, но за влогърите да говорим, пишки да, и пишки, и пишки. Cool. За влогърите да говорим сега. Много ме дразни това, че всички надценяват влогърите и ги поставят една идея над нас. За всички тези, които го мислят това, майка ви дева. Първото, което е, нали, влогърите снимат някакъв клип и слагат някакви скетчове и вицове вътре. Сеш се, и тия вицове ги четат в vicove.com повече тяло. Емил Конрад слага някакви... нищо против Емил Конрад, нищо против феновете. Нещата, които ги говори са някакви много банални като цяло. Някакви много мейнстрим неща говори, само като от тия влогърите единствено Цуро прави някакви такива, сеш се фън раути, деца някакви креатив нещо такова, сеш се това... Иван Вънков гатака и той. Е, какво те правиш много готини клипове, се си изразяваш си мнението, едно ме кефиш. Моя идол. Оня с техниката, дето. Това с, да, голям печага беше. Чек, между другото, като става въпрос за оригинални типове човек. Помниш ли го тоя? Пчела 111. Шаха, не, пчела 111. И ноката 0-1. Не, бе, най-оригиналният беше Марано. Мариано бе, верно, Мариано беше най-оригинални, най-оригинални за мене беше то пиче, да праше рукади на шах, как беше то. Фантазията. Да, той човек говореше... Но той не е влогър, той е геймер. Не, геймер. Ти играеш шах, бе, това не го прави геймер. Това е игра, геймер. Е, геймер, ти пише само шах клипове. Еми да, шаха какво е игра? Хората, които играят игри са геймери. Шаха не е видеоигра. Видеоигра, хората, които играят видеоигри са геймери. Ама той не е геймер. Ама той на компютър игра. Ама на компютъра е показва. Това води ли се като видеоигра? Еми да. Това се води като флаш игра. Дори съм... Еми да, ама пак е игра. Ей, какво? Значи в тази логика всички футболисти са геймери. Ама, ми... Не знам. Може би. За геймер... Не, за влогърите въпроса. За влогърите въпроса в момента. За влогърите въпроса в момента е, че... Ние като цяло сме много по-жалки от тях. Не иска да кажа нещо позитивно за нас, обаче не се сети, защото... Ще да кажа, ние много повече време ни отнема, повече време... Геймерите винаги сме по-жалки. Между другото, геймерите сме много по-умни от тях. Да. Защото като цяло, защото правим много по-креативни неща от тях и ни хрумват много повече идеи. И те, ако се пробва да правят това, ние правиме, бате, изобщо никой няма ги гледа. Ако, примерно, ние имахме успеха на Емил Конрад, То е много лесно да вземеш някаква камера и почнеш да си влогваш, бате, и си разкажеш: а, здравейте, не ви видях там, ха-ха. Ще говорим за тинейджерите. Първи вид тинейджери, такива, които имат пъпки. Втори вид тинейджери, такива, които нямат пъпки. По принцип нямат пъпки, мога ги срещнете в трамвая. Трети вид тинейджери, такива, които не използват трамвая, няма да ги видите в трамвая. Ванче, сега покажи нещо си там. Да, тук цяло е много лесно се правиш на вор, обаче... Да, ама ти си имат сценарий, имат си всички, пък ние че се пускаме и си взял всичко на момента. Ние сме по-креативни, защото импровизираме, ние сме лайв и импровизираме. Влогърите имат нещо, напишат си го, комбинират си вицове, скетчето, но и просто го читат и го казват, смисъл. Окей, няма проблем, смисъл, нищо против това, нали? Но хората прекалено много ги надслагат над нас. И това ме дразни от един вид, защото занимавам с това от 5 години, майка му дева, и... Го правя още преди да има влогъри. Цял свят е признал геймерите, бате. Особено щатите. А само не в България, бате. Само не в България, бате. Тук като кажеш, че си геймер, си представяш, че... С някакъв човек излизаш... мастурбира, бате. Да, не излизаш... Или примерно да кажеш, че си геймплей коментатор, повечето хора ще изгледат тъпо, бате, и ще се чудат какво се случва, нали? Те ще се чудат какво дете си. Ама ако кажеш примерно някъде друга, да, нали, какво правиш? И занимавам се с YouTube на геймплей коментатор. Верно ли, какво качеш това? Да. Като кажеш тук, че си геймър и всички си представят, ти си някакъв пера за цъка лига, Майнкрафт, и няма си гадже, няма си фана гадже, във Facebook има 10 приятеля и майка му коментира снимките. Да, веднага се сеща за Супер Марио, те и такива. Не се сеща за Супер Марио. Не се сеща за Супер Марио, бате. Имах един такъв случай, да си седа в трамвая, бате. И нали си лафа с един приятел и сам: ти не си то, си има на Супер Марио и ме случи мен.
аз така го изгледах тъповата и просто станах и се преместих също. Отклонихме се, човек, отклонихме се от важната тема, която Влогъри се. Влогъри, бе. Мане, аз ти казвам, те примерно не мога да, нали, да правят това, което ние правим никога. Защото те първото, което не са толкова забавни, бе. Те просто са известни, защото крадат или идеи от някой друг. Да, между другото, повечето влогъри, дето ги гледате. Повечето влогъри нямат никакви идеи. Повечето влогъри имат почти същите шигички, ето някои американски влогъри вече ги гледат. Като цяло е тъпо. Не, ама те американците са тъпи, защото какво е това? А, какво имам в чантата челлендж? На никой не му пука. А, нали, да си обоя чорапи, цветни чорапи да се разхожам навънка челлендж. Да дишам въздух челлендж. Holy shit! Това е... Някакви супер тъпите челленджи, бе. Смисъл... Окей, разбирам, че сте някакви много смели, много бересове. Ама, какъв е смисъл? Смисъл, аз мога да излезна навънка по гащи, бе, и какво? Нищо, бе. Само се изложа, бе, и ще го кача в интернет, да ви всички късам тъва, бе. Само го направя. Тя да снимат пранкове е по-добре. Не, бе. Смисъл, те да си снимат пранкове, бата не се водят като влогъри, защото те са пичове, бата. Те реално не ги интересуват за влогъри. Освен ония пича с плешивия там, дето прави пранкове. Той не е пичага. Кой бе, Стиви нещо? Не бе, то плешивия бе. Еми Стиви нещо. Кой бе, то дец вади го гледаме, любимия ни пранкър. Скипи, Стиви. How to prank every day. Не. How to prank, да. Той буквално набързо каза, че има един пич, дет прави най... Тъпите пранкове на света, ама са яки. Той ги прави да са яки. Той има много усмивка. Аз се цепвам от смях, бъде. Той има много маза усмивка, плешив е. И клипът са много тъпи, ама са яки. И винаги почва интрото на някакво така: Hello guys! Today I'm gonna teach you how to do нещо си там, нали? И някакво много яко го казва. Ато много се радвам това пич. Ето той е Денис реално от романът. Калто пранк или нещо. И покажа някакви много жалки, примерно. О, сега ще покажа как да някой да си разлее водата, просто му тържете чашата отдолу. Да, ай, кера, сега ще ви покажа как да накарате някой да пръдне, сложете това отдолу и пранкнахте. А то пича на 40, бе. Е, нека много от кефи, но много. Да, до всички влогъри, които гледате този клип, моля ви. Не, няма е всъщност. Няма, майка ви да. Искам да ви кажа, че просто смисъл браво на вас. The fuck? Това е. Не, бате, въпрос е, че не се разбираме с много влогъри, бате. Не, примерно, Емил, аз пък Емил, този, как беше? Емил Николов, бате, той вече не снима, ама сеща, Емил Николов, кой го бусна? Кой го бусна Емил Николов? Кой го бусна? Защо стана известен Емил Николов? Не искам нали нищо да казвам, но аз бях един от хората, които буснаха Емил Николов. Е, те сигурно хората не го и знаят, бе, днешното поколение. Днешното поколение се родили преди една година. Павс. Доста другите влогъри са ни, нали, Емил Конрад не ми е писал никога, ама нали, други влогъри са ни писали, буствали сме ги тях, нали, загадени. А, на мен чек, Баев Беби ми беше коментирал клип. Еми да, чек, и на мен ми е коментирал. Чек. Тихо, защото Вени Ап ми беше във фен групата. Така че, братле, аз съм най-готин от тук, отивам да кажа на мама. Мамо, тя спи. Добре. Абе, това не е въпрос. Въпрос е, братле, че като цяло, абе не знам какво влога, да, кай нещо я. Това хората се кефят толкова много на влогарите, човек. Що не се кефят на нас? Защото сме тъпи. Мисли да. Се, човек, ние... Защото като каеш, че си геймър, те смятат, че си някакво изоставено дете, което ама, си играе на... Ама също време гледат PewDiePie, майка им дева. Е, да. PewDiePie, те го гледат по-скоро американците реално... и европейците. Не, то реално, бата, трябва да се правиш на абсолютен глупак. За да те гледат и да те приемат като геймър. И да си снимаш камерката и да играш на хорър игри и някакви игри, никой друг не ги играе, само да си. Да overreactваш, нали, играеш Five Nights at Freddy's и нещо те оплаши. Holy shit, правиш задно салто, чупиш си върху. Така, примерно, звъниш на 911, носилка донасят по време на клипа. Да, изнасят те слаб. Слагат ти такова на врата, сещ се, дето, да не ти мърдаш, да си мърдаш врата. Проверяват ти с фенерче очите, зениците, дали са добре. Рик се ткавицата и двей.
Аз човек точно никога не съм снимал на хорор игри, защото той човек като снимаш, то не те оплаши, ами ти само се правиш, че да плаши, за да е забавно. Да. Всички я снимат на хорор игри. Аз съм снимал на една хорор игра. Mass Effect. И аз на една хорор игра съм снимал. Driver San Francisco. Мале, кой го помни, този клип е awesome. Аз го помня, между другото. Този клип беше най-... Това е любимия клип на Иво според него. Според него е най-великият клип. Хиба смята, че Емил Конрад е най-якия. Кой? Влогър. Това, между другото, Емил Конрад е като цяло единствения проф... Така, чай сега. Като, е който мога да го видя в такава светлина, бате. Коя светлина го видиш? Като влогър. Защото другите или просто снимат е така в стаята, да бекграунда че... си покажат рибките или стената, тапетите. Фанате си сменете тапетите, бе, мамо, дева, много са гнус. Да речем, че приемаме Емил Конрад като влогър. Браво. Добър влогър си, забавляваш много хора, уважаваме те за това. Забрави всички прости, сме казали и сме те хранили, нали, преди малко. Но... Не, но... аз говоря, че мога приема като влогър, не, не говоря, аз, че аз някакси мога... съпортвам това. Да, ме сцено, смисъл... Просто изразяваме, нали, мнението. Не караме никой да не гледа никой не нещо такова. Просто казваме това, което мислим. Така, всеки може да си гледа какво иска. Мога гледате клипчето на Волен Сиров, ако искате. Сега. Въпросът е, че не мога да приема един пич, който говори за тинейджерите, говори за някакви неща, някакви скетчове прави. Не мога да приема като автор на сериозно. Ами, да. Са, мога да ви прочета от моята книга, която съм си написал само за мен, но... Разбирате ли, няма смисъл да го направя това. Аз наистина имам книга и съм си написал само за мен, дори не съм я довършил. Но въпросът е, че много хора са взели тази книга, просто защото е Емил Конрад, не защото тази книга е нещо. Имам за неговата книга. Да, той имаше книга. Да, има книга. Ти книгата беше баш голямата пустотия. Мисъл. Значи, окей, моля някой да ми обясни логиката влогър да има книга. Какво е писал в нея? Значи, първото нещо, което искам да кажа е, че Андрю Вокс беше направил книга, която неговата книга наистина е много добра и много добре изпипана, защото съм прочел една глава, той беше пуснал в интернет. Този, Alfie Days, той беше направил книга и беше номер едно сейлър. Не, аз ти говоря за Том Ханкс, за Андрю Вокс, ти говоря. Аз ти говоря за Alfie Вокс. За БГ-то ти говоря, за БГ-то ти говоря, Андрю. Да, той беше направил книга, направил книга. И след това Емил Конрад пусна книга. И след това всеки, който, нали, пише нещо, при някой написи стихотворение, ти копираш Емил Конрад, ОМГ, what the fuck, той не измислил книги. То Андрю Вокс беше то печатър, държеше микрофона на Play Expo. Мисля, че да. А, знам го. Да. Книгата му беше май там Звездни астрове, ама то неговата е някакви фантастики, така пък на Емил Конрад е някакви тъпи случки човек от неговия живот. На никой не му пука, вратле. Никой не му пука, вратле, да си зъл. Еми точно.